И здравейте хора, аз съм Кленчо и в днешното видео отново сме на хардуерна тема. След тези две видеа, които качих с колелета и така нататък. При тях, колкото помните, в това видео говорихме за Tiny Eleven и тънката 11, както и да е. В принцип, обещах, че ще го инсталирам на реален хардуер, обаче тъй като съм си забутал стария лаптоп някъде в момента, не помня къде точно се намира, но ще го инсталирам, обаче ще използвам VMware Workstation, т.е. виртуална машина, да им дали ще работи. Извън естествено съм го тествал, така че да. Също така, ако ви го инсталирате на виртуална машина, случайно ако решите да пробвате да го инсталирате, ще ви покажа какви са стъпките, тъй като има малко по-така интересни настройки, които трябва да се направят. За целта не знам кой е минималният VMware плеер, на който може да се инсталира. Използвам VMware Workstation 16 Pro, мисля, че се води, не знам, не съм сигурен. Знам, че има Workstation 17, но аз не съм се апдейтвал програмата, така че както и да е, така да е. Това в принцип тук имаш на виртуална машина си такова. Отварям си Workstation и избирам Create New Virtual Machine, избирам задължително кое го прави си изберете Custom, тъй като трябва да настроите доста настройки. Цъкаме Next, това Hardware Workstation, това е виртуалната машина, за препоръчвам, което ви е ето тук надгоре го използвате, тъй като е най-добре. Това, което трябва да правите в момента, идва естествено да си изберете как искате. I will install Operating System later. Това е... ще направи някакъв хард диск, който ще инсталирате после. Insert диск. Това в принцип при мен не работи, тъй като аз нямам в момента DV записвачка. Принцип лаптопът няма DV записвачка, аз ползвам тези външните. Но ако имате записвачка, тук би трябвало да ви излезе, просто слагате диска с Windows, който сте записали и той ви излиза тук горе, но аз ще избера Installer Disk Image ISO, така че избирам на него, изберете Browse и принцип аз тук съм си го запаметил, това е ISO образа, който миналия път показах, Tiny Eleven, затова го избираме него и сме готови, след което цъкаме Next. Тук задължително избирате Microsoft Windows, за да може самата операционна система да работи правилно и принцип, мисля, че ако сте на VMware Workstation 17 трябва да се покаже Windows 11, но при мен има само Windows 10, така че избирате Windows 10 X64. 64, това е за 64 бита. Цъкате Next, тук си Location си избирате къде да е виртуалната машина. Аз принцип съм си направил на моят F диска, който в принцип трябва да е D, не знам що е F. Съм си направил отделна папка за виртуалните машини, затова си избирам там, тъй като принцип по дефолт ви ги запазва на C, паче моето C е пълно почти и няма свободни гигабайти в него. Цъкам Next и тук другата много важна стъпка, тъй като Tiny Eleven няма нужда от UEFI Secure Boot, така нататък. Трябва да изберете BIOS опцията. Принцип на UEFI не съм пробвал да го инсталирам, но принцип BIOS е другото нещо, което трябва да изберете, ако няма нужда от UEFI и Secure Boot. Така че избираме BIOS и цъкаме Next. Тук Number of Processor го оставяме 1. Number of Cores per Processor от 2, аз ще го сложа на 4, тъй като все пак това е Windows 11, нали пише, че може на двоядрен процесор с такова на всеки случай ще го сложа 4 ядра. Цъкам на Next. Тук си избираме RAM, колко RAM да използва виртуалната машина. В принцип, ако сте с малко RAM от сорта на 8, инсталирате това, какво помня миналия път, мисля, че можеше и на 2 гигабайта да се инсталира, може да се остави така, обаче тъй като аз съм с 40 и нямам толкова голям излишък, имам доста голям излишък от RAM, който не изпълням, просто ще го сложа на 8, може да се го сложа на 4, но ще го сложа на 8, за да бъде по-стабилна машината един вид. Цъка на Next, след това тук не пипате нищо, слагате си го Network адрес Translation, това ви е дали виртуалната машина да има достъп до интернет и какъв вид да е. Тук също си го ставяте LSI Logic с това контролер, IO контролер на виртуалната машина, т.е. за инсталацията на самата операционна система. NVMe, SATA, това тук те са видовете, ако сте с M2 SSD,
ще излезе Recommended NVMe, което е сам с такова си. Ако сте с SATA SSD или SATA Hard Disk, ще ви излезе SATA. Тези другите са по-стари стандарти на хард дисковете, така казано, на които работят, но тях няма смисъл да ги пипаме. В принцип, мисля, че тези стават и за тези другите операционни системи, като Linux и така нататък, тъй като не ги знам повечето, използвам само Windows. Цъкаме Next, тук Create New Virtual Disk, може да си го оставите, ако искате, цъкам Next. Тук си избирате, аз ще го оставя 60 гигабайта, принцип Tiny Eleven, доколкото помня, като го изтърнах на теста, извън къде ми искаше около 10, така че може да оставите по-малко, ако нямате, аз ще го оставя така, цъкаме Next. Име на самата машина го оставям както искате. Това вече е финално, така казано, финално обобщение за самата машина, колко гигабайта диск, колко гигабайта RAM ще използва, ядра на процесора и така нататък. Цъкате финиш и след малко ето виртуалната машина заради.
другото инсталиране, мога така да кажа, вече Tiny Eleven се инсталира, колкото виждам е наистина прочистен и как е. Да, дори Edge го няма инсталиран. Така, Maps имаме Accessibility, калкулатор. Естествено няма как без калкулатор. Нека друго има. Няма ги тези. Те бяха Xbox Game Bar и така нататък. Windows Security искам да видим. Боце. Virus and Threat Protection. Окей. Кажеше доста прочистена. Нека видим Run. Нека напишем това най-хубавото нещо WinRAR. Цикнем OK. Кажете даже ъгълчета са проблеми. В Windows 11 ъгълчета са заоблени, което мен е много мадразно. Тук са ъгълчета от Windows 10, което ми харесва. Много. Бих си го инсталирал това на компютъра, лично аз. На стария. И че тук пише Windows 11, не пише Tiny Eleven. Нека да видим много от към Storage, колко място сме взели. Къде е тук? DSPC. Как ще от 60 гигабайта имаме? Мисля, че това трябва да се нека да на Properties. Имаме 10,8, да кажем, 11 гигабайта само за Windows. Само за Windows, което може да представите колко по-прочистено е от стандартната инсталация в стандартния Windows 11. Тъй като така, знаете, за него ви трябва около, мисля, 60 гигабайта, така че ако беше това на 60 гигабайта, нямаше да стигне дори място за инсталация. Но цяло контрол че натиснем. Мога да сляза от тази виртуална машина. Ето така ще направя. Но като цяло хора, тя виждате. Опа. Инсталирахме го. Не е изключително средно време. Така че им трябва да се въоръжите с търпение отново. Нещо, което искам да видя само е дали Windows Update работи. Да се уверя. Check for updates. Цяло Check for updates. Нека им дали работи Windows Update, който не знам дали с оригиналните апдейти от Microsoft са някакви направени от Security, Update for Windows Security Platform, Anti-Malware, Update for .NET Framework, .NET Framework. Цяло хора ще получава с някакви апдейти, които в момента се инсталират. Мене това не ме интересува. Мога това да го минимализирам. Нека да видим Task Manager как се справя. Процесора ни в момента е лоуден, тъй като сме само на Virtual 4. Сме 4 ядра, принцип. Може би, тъй като защото е на виртуална машина, не може да не е много стабилно. Как виждате, сравнително добре, процесора не е толкова лоуден, нищо, че добре, окей. От към RAM взимаме около 2 гигабайта, което е сравнително по-добре. Мисля, че Windows 11 стандартно взима по 4 гигабайта. Към диск, това е мъничко активно време. Това вече са интернет и така нататък. Събдейте, не знам какво става. Но като цяло хора, това беше. Това беше от самото инсталиране. Това е самия Tiny Eleven. Така че, всем следващия път, когато вече го инсталирам на истински хардуер, наистина не на виртуална машина. И тук е момента и кажа, че ако видеото ви е харесало, може да ставите един лайк и да се абонирате. Всем следващия път и довиждане!